Айсата. Там вече не е, той не е довършен там. Това е. За този, който става въпрос. Да. Сега този, гледай как се намагил, всичко е точно. Само трябва да се обърне. Тук се е струшил така. Не е къде. Разлепил се е, той не се е струшил. Аз това ще го махна и ще направим установка. Дръжката ще е подсиля. Столка идеално се обгъва. Супер. Сега. То се е пощупило точно тук, виж. Гледай сега. Костите тук. Значи това е заготовка, обаче може да стане само за дръжка, защото това е билско такова, не билско Волски. Телешки. Телешки кости или от крави кости, разбираш. Значи ето вижте тук много, първо, че има малко прав участък. Нали? Иначе дебелината е добра. Да, дебелината е повече от 4-5 мм. Това е отива към един даже. Да, което, нали, ето, има място за шлайфане, за това. Обаче не знам при термична обработка дали може да се изправи. Може. Пак с варение. Не знам. Поне всички така казват. Аз специално съм скептичен към това. Тоткала не е това. Значи където това е. Това е костен такъв. Обаче ще мина към друг. Не съм доволен. Най-добре е рибен. Рибен е най-добре, ама бида вече много скъпо и трябва да ходи пак и София да рова. Я застани долу което да те има и тебе на клипа. Макура. Ето е. Гледай сега тук. Смятам, че е чистото и равно. Нали, ако нещо... Ако образно нещо може да се направи от нея. Ето го и другото клонче. Да. И то е изчистено. Смятам, че ще стане. Ще стана. Сега тези да ги прибера и почваме с устремана на вера. Тук